Намираме се на крайбрежната алея в Балчик. Всичко е замръзнало. С колегите ми сме единствено луди, щях да кажа. Ето, чакайте колежката. Истински фотографии. Казвам ви, тук си е... Обаче... Доста за снимки. Така, тук ни... Замръзнали крайници не се струва. Да. И ако след днес съм в болна, напълно ще заслужава. Наплашиха ни, че идва адска буря от Бургас, но това е лъжа. Както виждате, времето е прекрасно. Даже мислим след малко да се изкъпам. Даже мислим да си изкъпим след малко. Но да, плажно масло да не изгорим. Абсолютно. Може малко да фъфлим, като говорим, ама... Не, това е от превъзбуденост. Точно. Не е заради друго. И сега ще покажа и аз. Оп, здравейте! Главен оператор се прикачава. Така. Така, продължаваме надолу. Аз сменям обектива. Виктор, чакайте да видим как Виктор си сменя обектива. Така. И влиза снежинка вътре. Браво на Виктор. И сега продължаваме нашата разходка покрай морето. Ето, погледнете колко прекрасни вълни. Погледнете прекрасните метеорологични условия. Колко е яко! Колко е яко! Така, тук има киша, затова ще се преместим от другата страна. Съжалявам за некадърните кадри в този момент. Така, чудесно. Тук искам да направя една снимчица с тези стъпчици, за това.